Здравейте, аз съм Пепи Геймс и днес ще ви покажа защо с това нещо карай. Днес ще ви покажа тази игра, която нам проводи сингълърите на тук имате, може да се разберете така че ако ще вземат на пари. Тук има много пари. Това микро и добре. Тук ви трябва 1000. След като play now и играете с някой човек. Добре. Той лично и сега давате въпроси. Ако виждате, той е доста по-добър от мене. Така се забих. Вау. Тук сега виждате ми гледам да слушате. Вау, как изглежда така. Малко да сме. Като пред да подиграх така. Карах с това 5 титана зима. Да, това е паричка. Тек спичара. Инсталиране на игра. Инсталиране. Прямо. Защо тъй? Ега ти бързата игра. Само да ви кажа, че тази е много забавна. Лично мен много ме кефи. Тази, която в момента си теглил. Вау! Много тъпа игричка. Защо е толкова тъпа? Ой, изглежда яко. Скоро, вау! Ой! Давай, сега си оцелява, да. Добре, как? Както се е качил върху тоя, вау! Добре, печелите коли, това е яко. Тази игра вече ми изглежда тъпа. Но, добре, ще чакам да се стегна право. What the fuck? Какво стана? О, сега трябва да ми отвори. Вау! Game Guru. Така е фирмата, която... Аз само искам да ви хареса и... Приятен ден, ако клипа ви е харесал, ако искате да има още и не забравяйте да, ако някой се сети с каква програма на компютъра, не ми пизва. Ето